Природата или човекът, това е вечният въпрос, който си задаваме, когато се случи трагедия като тази в община Царево. В някаква степен отговорът му се крие в най-обичайната информация, нещо съвсем прозаично от всекидневието ни. Прогнозата за времето. Нормално ли е да има обилни дъждове в началото на септември? Разговаряме с климатолога Христо Попов. Здравейте! Здравейте! Беше ли очаквано? Нормално ли е през септември да вали? Септември обикновено започва есента и очакваме валежи, но не от такъв порядък, какъвто наблюдавахме в последните няколко дни по Южното ни Черноморие. Там обикновено вали ноември, декември, януари. А другото, което наблюдавахме всъщност и което е така страшното, че всъщност валежите за целия сезон паднаха в рамките на няколко дни, което доведе до тази ситуация с наводненията, които наблюдаваме, и това е страшното. Но това рекорд ли е, което видяхме там? Спрямо сезона разбирам, че е рекорд, но спрямо други години? Ако погледнем така по-назаде в миналото, може да се окаже, че такива неща са се случвали. Те действително са се случвали, може би преди 70-80 години. Сме имали такива периоди. Климатичната система отново е била в една такава ситуация, когато имало редуване на засушавания с много интензивни валежи, които са водили до наводнения. Това е една от тези ситуации, за които казваме, че има 3% обезпеченост. Тоест, тя се случва веднъж на 30 години. Uh-huh. Нали? Дори в случая може да говорим... Какво означава има 3% безпеченост? Нали, от тези ситуации, които се случват много рядко, едва ли не казваме, че е невъзможно да се случат. Но всъщност веднъж на 30 години е възможно да наблюдаваме такава ситуация. Да, гледах министъра на екологията Юлиан Попов, който беше при Виктор Николаев, и той каза, че през последните години вече е нормално да очакваме да се скъси този период от време заради изобщо промяната в климата. Абсолютно. Ние се намираме в една ситуация на променящ се климат. Но това не означава, че ние не можем да предвидиме какво би могло да се случи. Аз от известно време насам говоря точно това по темата, че ако погледнем в началото на миналия век, нещата са били доста сходни. Между 20-те и 30-те години точно сме наблюдавали, и това има публикации на доста по темата, сме наблюдавали точно подобна система на редуване на много високи температури с засушавания, последвани от много интензивни валежи и такива неблагоприятни явления. Обаче сега явления. Сме в първата една пета от 100 век. И да. Си задаваме въпроса, защо сме толкова неадекватни? Първия най-бързък и кратък отговор може да бъде, че не четеме миналото. Не четеме това, което се е случвало, не четеме природата. Включително, ако погледнем, вчера наблюдавах кадрите по новините, попаднах на няколко кадъра, където се вижда много добре как тези плажове, които са наводнени, всъщност се намират в устията на реки. Най-нормалното нещо е, когато тези реки при такива интензивни валежи повишат своето ниво, тези плажове да бъдат залети. Вчера сутринта било ли е ясно, че ще се излее толкова много? Вчера сутринта. Вчера сутринта е 5, прогнозата за 5 на НИМХ е била за оранжев код, доколкото си спомням, която аз видях, който оранжев код всъщност е достатъчно сериозно предупреждение. Това, което така аз наблюдавам и понякога коментираме с колегите от НИМХ, е, че хората не обръщат достатъчно сериозно внимание на предупрежденията. Включително тук мога да кажа, че и управляващите понякога не го правят. Да, защото, например, това предупреждение може да се случи като ти изпратят SMS или като, имат толкова съвременни възможности да стигне до човека, затова, че го чака нещо опасно, а не да ги сварва неподготвени туристите. Абсолютно съм съгласен. Това лято аз лично се убедих в това. В Румъния действа такава система за предупреждение, което мене ме впечатли. Всъщност ставаше въпрос за гръмотевична буря, която се мина за горе-долу в рамките на 2 часа, но аз бях предупреден, независимо от това, че съм чужденец. Нали? А тук имаше случай на дете, ударено от гръмотевица на един спортен терен. Ето вчерашния случай. Какви са пропуските ни според вас, от ваша гледна точка? Затова да бъдем по-подготвени. Начина ни на мислене преди всичко. Ние сме свикнали малко да неглижираме природата, да не се съобразяваме с нейните знаци. Строиме върху в речни корита, буквално. Да, те са суходолия, но ние обичаме точно там да си прекарваме улиците или пък сме решили там да си направим вилата. Обичаме върху дюните да си строиме също така. После се чудиме защо ни е залята къщата или защо ни е отнесен паркинга, който сме си направили в дерето точно на дюните.
Казахте ми, че и вие обичате там в по-южното Черноморие да почивате. Да. Забелязали ли сте сухи, това, което говори един общински съветник в момента, изключих името му, сухи дерета се изсипва пръст върху тях, превръщат се в урегулирани поземлени имоти и се строи. Видяли ли сте нещо такова на място? Точно това лято видях, даже се срещнах с едни колеги, които работиха точно по такава тематика, и те точно това не можеха да обяснят на собствениците, че те са си построили паркинга, са си го направили точно в дерето. При една такава ситуация шанса да точно през този паркинг да се случат това и да им бъдат отнесени колите е огромна. Почти 100%. Добре, понеже преди малко, когато включвахме нашите кореспонденти на място, казаха, че вали и днес поройно, после спира за момент. Ще бъде ли благосклонно времето в следващите часове? Днеска се очаква при вечер вече да се изясни за кратко времето, след което на 7 и на 8 очакваме отново валежи, не от този мащаб, но се очакват още валежи в района. В съседните държави какво се очаква? Гърция, Турция? В Гърция бедственото продължение се очаква да продължи, даже да се задълбочи. Там очакваме валежи от порядъка на 30-40 литра на квадратен метър и нагоре в рамките на днеска и утре да падна. Тук колко беше в Царево, прощавайте? Тук сравнено с Царево, това, което се очаква в Гърция? До момента бяха отчетени някъде около 250 литра, но те не знам дали са точно за 24 часа. Мисля, че са с натрупване малко, но в рамките дори... В рамките на 36 часа да са, както казах, това е сезонната сума в рамките на две денонощия, да го кажем. Неофициално 380 литра, говоря, това възможно ли е да е толкова? Възможно е. Абсолютно е възможно. Още повече, че ние не навсякъде имаме измервателна техника, а целият този район всъщност се пада в подножието на Странджа. Самата планина създава орографски ефект, който може да увеличи валежите, които ние наблюдаваме и изчисляваме по най-различни. За Турция кажете две думи, защото сега е септември и много често хората избират наистина съседните държави като дестинация, където да си починат. Бихте ли им препоръчали Турция? Ами, в следващите няколко дни се очаква тази обстановка, която наблюдаваме над България, над Гърция, да засегне и Турция. Така че, макар и да не са точно от това ниво валежите, там също ще има проливни валежи и е много възможно да се получат подобни наводнения, особено в районите на реките. Добре, много ви благодаря за тази информация. Това беше климатолога Христо Попов. Вие останете